Каква ми е идеята? Както вече ви казах, нито един лечител не е в състояние да работи на конвейер нон-стоп и да обработва пациенти на такова ниво, на което аз споделих, че го правя, където се казва на конвейери на ден по 5-10 човека. Не е възможно. Но сами виждате, че в резултат на замърсен въздух, замърсена храна, замърсени природни ресурси, вода и така нататък, начинът на живот, стреса, на който сме подложени, хората, все повече хора имат нужда от някаква помощ в чисто здравословен аспект. Единственото, което аз мога да ви дам като съвет, е да търсите помощ от посредниците, защото там наистина тя може да ви бъде оказана по един много ефективен начин. Написала съм го в Мистичният Феникс, че споделила съм, нали, собственият си опит при работата с тях. Случвало ми се да отида, защото просто имам дискомфорт. Видяла съм, че при мой си измервам се сама, има там някакъв паразит или това ти онова, ти опитвам се сама да го махна, обаче неуспешно. Отивам при тях и ти ми кажа, ти това може да го направиш сама. Що идваш при нас? Някой път не така. Не ми се карат, просто ми казват. Друг път пък обратно ми казват, е, ти се сети, нали? До сега трябваше 100 пъти да се го направя да дойдеш при нас. В определени случаи тяхната намеса е мигновена. Резултата от тяхната намеса е мигновен. Тоест казват ми, само се отпусни, ай сега ще ги оправим нещата. И буквално единственото потвърждение, от което ще се извадите заключение, че сте успели да влезете в комуникация и сте получили помощ, е моменталното облегчение на болката или на това, заради което сте ги потърсили. Понякога казват, налага се да изчакаш малко. Имало е случаи, когато дори без да го знам и да съм го избрала съзнателно, аз съм играла ролята на примамка. Сложен ми имплант, трябва да изтърпя целият дискомфорт и болка и понякога дори с повече от седмица е продължало това, за да могат понишката да стигнат до тези, които са го направили. И, нали, да ги локализират и да ги неутрализират с техните си там методи. Това вече мен не ма касае, не ме интересува и не искам да го знам даже. Реших да направим днес един опит аз да ви водя, предлагайки ви да визуализирате определени неща, аз ще ви казвам какво. Но е важно всеки един от вас да се е подготвил някакъв свой въпрос. Какво да ги попита тези същества? Аз ще опиша мястото, където, така както аз го виждам и продължавам да го виждам като сграда и като врата и така нататък, но минавайки през тази врата, всеки от вас ще попадне в различна обстановка. Защото те умеят да манипулират не само себе си по какъв начин да се представят на човека, за да бъдат възприети и видяни, но умеят да манипулират и самата среда, защото в крайна сметка какво му е да направят една холограма, така че човек да се чувства там комфортно и да му е познато, да е добре. Така че каквото вие видите, то си е вашето място. В каквато форма ги видите, тя си е вашата форма. Аз ги виждам като една спирала от енергия, даже напоследък изобщо, само телепатично общувам с тях. Още влизам, казвам здравейте, уважаеми посредници. Те ми казват здравей, си не знаем за какво идваш, нали, някой път. Друг път, нали, трябва да ги попитам. Предварително, пак аз ще ви подавам инструкции, много се надявам да не съм така забравила опита си как се въвежда човек в
променено състояние на съзнанието и алфа ниво, за да се изградите всеки един от вас някаква своя форма на енергийна капсула, която да изиграе ролята на защита. Може да бъде сфера в определен свят. Може да бъде платно в определен свят енергийно, с което да се обгърнете и да стегнете шнура отдолу, да го затворите като чувал. Може да е костюм, който да облечете и да прилепне към тялото ви като ваша втора кожа. Защото тук сме много хора, всеки е с различната си енергия. Аз присъствам с моята и комуникацията се получи просто великолепна. Аз просто така го усещам между мен и вас. Но за всеки случай ще ви водя, ще ви дам време всеки да се избере форма, с която да се обгради и изолира от останалите, така че да не си взаимодействате и да си влияете един на друг. Дори да е с положителни нагласи, нали? Не е нужно, това е излишно. Първоначално ще мина един много кратък етап за въвеждане, за влизане в алфа ниво, който може да използвате всеки път, когато искате да работите за себе си с визуализация, то е универсален. Защитата също е универсална. Самата аз никога не предприемам стъпки да отстранявам паразити или импланти преди да съм взела такива мерки за себе си. И всеки път виждам себе си с костюм в различен цвят, който по някакъв начин се напасва с нуждите на човека, с когото ще работи. И най-интересното е, че примерно когато съм работила с деца, и той ми застава също ме и вика, аз тебе да познавам. Да, вика, знаем се с тебе. И после викал на майка си, аз се знам, тя зелената жена. Гледам и снимката там във фейса на компютъра на майка си. Вика, аз се знам, тя зелената жена. Най-вероятно в такъв цвят ме е виждала, нали, детство. И така. Поймете въздух. Издишайте и затворете очи. Настанете се удобно. Затворете очи. Отпуснете се. Вие сте в приятелска атмосфера. Защитени сте. Спокойни сте. Сега си представете, че стоите в една класна стая. Такава, в каквато сте били, когато сте били в първи и втори клас. На стената срещу вас е учебната дъска. Нека тя да бъде в цвета, който вие се изберете. В долния десен ъгъл има поставка. На тази поставка има инструмент за писане. Сами изберете какъв да бъде. Има и гъба за изтриване. Замете инструмента и начертайте на дъската един квадрат. Сега изтрийте дъската, изтрийте квадрата с гъбата. Начертайте един триъгълник. Изтрийте триъгълника. Начертайте кръг. Поставете точка в центъра на кръга. Изтрийте кръга. Изтрийте точката. Напишете името си на дъската. Само малкото име. Бавно изтрийте името буква по буква. А сега забравете за черната дъска. Представете си,
че стоите на една зелена трева. Погледнете надолу към краката си. Вие сте боси. Тревата е мека и прохладна. Стоите на нея. Погледнете пред себе си. Там тече поточе. Тече пред вас от дясно наляво. А над поточето има малко извито тясно мостче. Колкото двама души да минат през него и да се разминат. Преминете през това мостче. От другата страна на поточето има една красива сграда, цялата от дърво. Дървото е с махагонов цвят. Едноетажна, с прекрасна дървена веранда по цялата дължина на сградата. Много красива сграда на много спокойно място. Две стъпала водят към верандата. Дървото, с което е облицовано, е гладко. Полирано до блясък. Чисто. Стъпвате по него и то е прохладно и много приятно. Срещу вас има врата. Тази врата вие ще отворите. Бавно. Много красива е вратата. Вие я отваряте. Прекрачвате прага. И се озовавате в пространство, където ви чакат посредниците. Оставям ви да се обърнете към тях всеки със своя си въпрос. Не бързайте. Спокойно. Всеки, който е готов и е получил отговора, нека да отвори очи.